Какво става, футболни? Както ви обещах, време е за епизод на български истории тук в канала на Футболен мозък. И по всяка вероятност вече знаете за кого ще бъде този епизод. Трифон Иванов. Получих много коментари от вас за кого да бъде следващата българска история, но се спрях на Трифон Иванов, защото със сигурност му го дължим. Преди малко повече от 2 години и половина железният защитник с номер 3 ни напусна. Напусна българският футбол, но остави следа в него, която ще остане завинаги. Едва 50 годишен Трифон Иванов си взе с Богом с цяла България и с всичките му фенове, но те ще си го спомнят с безкомпромисните му влизания, шпагати, с страшния му външен вид, с тройката, която винаги носеше на гърба си, с важните му голове и тези, които са го познавали, признават, че ще си го спомнят с доброто сърце, което Тунио е носил. До някъде храбрият бранител на България от онова велико лято през 1994 година е оставал в сянката на имена като Христо Стоичков, Емил Костадинов, Красимир Балъков, Йордан Лечков, но именно изброените знаят най-добре, що за футболист и що за човек беше Трифон Иванов, признат не само в България, а и извън нея. Нека заедно проследим историята му. Трифон Иванов е роден в село Горна Липница на 27 юли 1965 година. Когато е 4 годишен, семейството му се премества в старата българска столица Велико Търново, град, който остава завинаги в сърцето на Трифон. На 11 той постъпва в спортното училище в града, където са събрани някои от най-големите спортни таланти в цяла Северна България. Любопитното е, че по това време Трифон играе като централен нападател. Той не обича толкова тренировките, колкото самата игра. Бунтар е, луда глава. Не се подчинява лесно и няма да те слуша, ако му даваш заповеди. Треньорът му в юношите не е тър, обаче не е щастлив от този факт и често го наказва с подстрижка първи или втори номер. Въпреки че Трифон не цепи басма на никого, футболните му качества не могат да се отрекат. На 18 години той прави дебюта си за мъжкия отбор на Етър Велико Търново. За 5 години вече на позицията централен защитник изиграва 62 мача, с които си печели трансфер не къде да е, а в ЦСКА. 23 годишен Иванов се мести в София, за да преследва голямата си мечта. Скромното момче от Горна Липница става съотборник с футболисти, които не се нуждаят от представяне. Христо Стоичков, Любослав Пенев, Емил Костадинов. Тогава Трифон получава и първата си повиквателна за националния отбор. Още в дебюта си за него отбелязва гол в приятелски мач срещу Германската демократична република. Някъде там тройката на България и ЦСКА получава прякора си вълка заради буйната си коса и брада. Това прозвище обаче не му харесва и често се сърди на приятели и съотборници, когато го използват. Но как да не го ползваш? Дори да се абстрахираш от външния вид, Трифон играе като вълк на терена. Храбър и винаги готов да захапе противниковите нападатели. Не обича да говори, обича да действа. Хвърля се моментално в боя за всеки негов брат. Комунизма в България пада и вратите за талантите на ЦСКА се отварят. Стоичков преминава в Барселона, Валенсия купува Пенев, а Костадинов поема към Порто. Интерес към Трифон Иванов пък проявява испанския Бетис. И така Тунио, както още го наричат, поема в посока Испания. Там обаче нещата не потръгват особено. Некадърен президент на име Мануел Луис де Опера, ниски заплати, лоши условия. Интерес към бранителя има Барселона след контузия на Роналд Куман, но президента на Бетис де Опера не пуска Иванов. И така след реплика към него, че ръководи клуба все едно от третия свят, Тунио общо взето сам си къса договора и си тръгва след малко над 50 мача и 9 гола. Връща се за година в България, за да играе пак в Етър и ЦСКА преди да бъде продаден на швейцарския Ксамакс. Там пък вълка си избира нова цел. Треньорът на отбора Жилбер Грес. Бунтарският характер на Трифон въобще не му позволява да слуша някакъв си Грес. Когато целият отбор тича в гората, Иванов си избира сам своето темпо. Когато има забрана да се идва с скъпи коли на тренировка, Тунио пристига с кабриолет. Стига се до домакински мач, в който треньорът прави разбор, а нашенецът въобще не го слуша. Направо става да загрява. След като разбира, че няма да е титуляр, пък директно се качва в кафенето на стадиона, пуши една цигара и изпива едно кафе. Президентът на Ксамакс идва при него и го пита: Трифон, ти няма ли да играеш? И все пак му обещава, че ще говори с треньора.
Иванов влиза в 15-та минута на двубоя, а отбора му в крайна сметка печели с 2-1 с победен негов гол. Върхът в кариерата на българина е престоя му в Австрия, където играе в Рапид Виена, Аустрия Виена и Флоридсдорфер. Най-големите си успехи постига с Рапид. От 1995 до 1997 година в Рапид той става шампион на Австрия, печели купата на страната, играе в Шампионската лига и достига до финал за купата на националните купи. Там го обикват истински. Той е любимец на президента Ханес Ноуца, който му дава да кара негови коли и го гледа като син. Чудите се как този странник е способен да печели по този начин хората. Отговорът е прост. Добро сърце. Извън и на терена. Под вълчата обвивка се крие истински добряк, готов да помогне на всеки, винаги. Същност, която се вижда в дълбоките му сини очи. На терена пък оставя душата си за отбора. А фанелката на българския национален отбор значи още повече за Трифон. За 10 години в националния тим изиграва 76 мача и вкарва 6 гола. Той е стълбът в великия отбор от САЩ 1994, когато България достига до невероятното 4-то място в света. Той е авторът на великолепното воле срещу Уелс с Райан Гигс и Вини Джонс в състава си в квалификацията за Евро 96. Той е лидерът, повел съотборниците си с гола срещу Русия на 10 септември 1997, благодарение на който България се класира за световното първенство във Франция година по-късно, където Вълка е капитан на отбора. И още, и още, и още. Туни обичаше България. И тя го обичаше. Такъв, какъвто е. Грубоват, но предан. Странен, но истински. Вълк, но с добро сърце. Памет за Трифон Иванов. Футболни, това беше поредната българска история в канала на Футболен мозък. Подкрепяйте България, вярвайте в българските футболисти и ако този клип за великия Трифон Иванов ви е харесал, дайте по един лайк. Очаквам вашите предложения за кого да бъде следващата българска история тук в канала. Пишете ми предложения и за други от поредиците на Футболен мозък. И разбира се, ако не сте се абонирали за канала, ударите бутона Subscribe и камбанката, за да виждате всички видеоклипове, които качвам. Благодаря ви искрено за цялата подкрепа до тук през месеците, откакто Футболен мозък беше създаден. Оценявам колко бързо се разви този канал. Продължавайте да го следите, продължавайте да пращате на приятели, а аз ще продължавам да се трудя за вас и да правя възможно най-интересни клипове. Запомнете от мен, играта живее в сърцето и кара мозъка да полудява. Ще се видим скоро, футболни! If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me ill. Ill. You niggas disgust me, and they ain't talking about shit unless they discuss me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all.